Здравей, прекрасна душа, и добре дошла. Тук отварям едно пространство, в което да се свържеш, да си спомниш и да се върнеш към себе си. Не съм тук, за да те уча, а за да вървя заедно с теб. Нямаше конкретна точка на пречупване. Беше бавно, тихо, докато не дойде момента, в който чух ясно сърцето ми да казва стига. В края на 23-та година бях изгубена. Тогава дори не осъзнавах колко много се бях отдалечила от себе си. Години наред аз търсех успеха извън мен. Търсех постиженията. Гледах на живота като на състезание, в което аз винаги трябваше да бъда първа. Второто място за мен не съществуваше, не беше достатъчно. Вярвах, че когато работиш усърдно и получиш признание, то тогава ще бъда щастлива. Ще се почувствам на мястото си. Дори когато имам всичко, пари, кариера, титла, няма значение, защото те загубват стойността си, когато не си на мястото си. И да, нещата не винаги се получават така, както сме ги планирали или както сме си ги представяли. Понякога просто се случват по-добре от очакваното. Докато тогава месеци наред се будех уморена, изтощена, без да има ясна причина, без да знам защо, колкото и да се опитвах да разбера. Аз чувствах вътрешно разочарование и най-вече за това, че съм изгубила много време. Много време, в което съм забравила да слушам вътрешния ми глас и интуицията ми. Тогава, в края на 23-та година, си казах, че повече няма да забравя себе си, няма да забравя коя съм и ще се върна обратно към мен. Не знаех какво предстои. Нямах карта, нямах указания, нямах следващи стъпки. Имах просто един тих и постоянен глас, който чувах. Ти можеш. Какво, защо и как, не знаех. В този момент се чувствах от една страна изгубена, но от друга страна вътре в мен имаше вълнение. Вълнение за това какво предстои. И точно тогава се случи нещо много странно. Попаднах на една жена, която до този момент никога не ми беше попадала в онлайн пространството и не я бях виждала. Хареса ми много гласа и начина, по който говори, по който обяснява, и реших да се включа в една нейна медитация и практика. Беше точно на 30 декември 2023. В този момент аз се разплаках. Беше много силно и почувствах облегчение, но и вътре в мен се запали едно огънче. Точно това беше момента, в който аз открих моят учител, моята менторка. И знаете ли, учителят идва тогава, когато ученикът е готов. С нея преминах през много обучения, 24-та година, през много менторски програми, и те не бяха просто обучения.
те за мен бяха начина, по който да се случи моята вътрешна трансформация. Но за мен тя не се случи изведнъж. Не се случи като на магия и така да си щракнеш с пръсти. Тя се случи плавно. Малко по малко се отваряха нови и нови пластове. Малко по малко старите ограничения се разрушаваха, стените. Паднаха и много големи товари, които бях носила много дълги години. След това започнах да виждам много малки промени в живота си. Промени в отношенията ми, промени в мисленето ми, промени в разбиранията ми. И точно тогава, в една от практиките, аз видях пътя си. Пътя си, който трябва да следвам. Но за него ще ви разкажа в следващото видео. Сега искам да ти кажа, че от сегашна гледна точка, когато премина през всички моменти, през трудностите, изпитанията и се върна, аз знам, че това е било най-доброто и най-хубавото, което е могло да ми се случи в този момент. Когато забравиш за себе си, Вселената просто ти дава урок. Или ти удря един шамар и той може да е лек, може и да не е толкова лек. Просто за да те накара да се върнеш към себе си. 2 години след като направих моето обещание, вече мога да кажа, че аз наистина усещам това, което трябва да правя. Но не просто тук. Не само на логично ниво, не на съзнателно, като електрически заряд, който е по цялото ми тяло, минава през сърцето и знам, че просто това е пътя. Сега искам да ти кажа, че ако си стигнал до тук и си изгледал това видео, то може би душата ти просто тихо и нежно ти нашепва. Остави се, довери се, чуй ме. Довери се. Пътя се намира вътре в теб. Благодаря ти, че беше с мен и остана до край. Ако усети, че нещо те докосна, то последвай ме за още.